Мога ли да работя с моя онлайн магазин без касов апарат в България и как да направя това? Аз и моят екип подготвихме 7 основни стъпки и сега ще ви ги обясня по-подробно една по една. Първата стъпка, естествено трябва да имаме фирма, така че започваме с регистрация на фирма. Регистрираме ЕООД или ООД в търговския регистър. Получаваме единен идентификационен код и след това вече може в избрана от вас банка да се открие разплащателна сметка. Втора стъпка, избираме метод на плащане, който не изисква касов апарат. Например, включваме банков превод като основен метод на плащане, активираме онлайн картови плащания, това са Stripe, MyPost, PayPal, ePay, сигурно сте ги чували, има и други. И работим с куриер, който издава фискален бон от свое име при наложен платеж. Трета стъпка. Сключваме договор с куриер за този наложен платеж, като този договор се подписва. Най-честите договори са с Екон, Спиди, има и други. И в този договор изрично трябва да пише, че куриерът издава фискален бон. Парите се превеждат от куриера по банковата сметка на фирмата и ние от нашето счетоводство изискваме копия от този договор. След като го предадете на нас, ние вече, когато има работа с НАП и НАП го поиска при проверка, представяме този документ. Четвърта стъпка. Ако се използва софтуер за продажби, се изпраща уведомление до НАП. Това, разбира се, е наша работа на счетоводството. Ние проверяваме дали тази система вашата е СУПТО, което означава софтуер за управление на продажби в търговски обект. Ако не се използва касов апарат и системата не е СУПТО, не се изисква това уведомление до НАП. Ако се използва СУПТО, се изпраща уведомлението до НАП, за това се погрижим ние като ваше счетоводство. Пета стъпка, относно документите, които трябва да се издават, това са фактури или други товарителници или разписки. За фирми задължително се издават фактури, за физически лица не сте длъжни да издавате фактура, но ако клиентът поиска, то се издава фактура без проблем. При плащане по банков път може да се прикачи разписка или имейл потвърждение, а при наложен платеж куриерът сам издава фискален бон, а при вас може да се приложи от вас една товарителница. Шеста стъпка, много важна, трябва да се следи оборота за ДДС регистрация, ако предварително не сме се оговорили да се регистрирате по ДДС по друг ред. Задължителната регистрация, ако оборотът достигне 100 000 лева за последните 12 месеца, подлежи фирмата на тази задължителна регистрация по ДДС. Има и други варианти и особености, тя ги обсъждаме в хода на нашите разговори, в хода на нашата работа. Последна стъпка, обобщавам всичко това, работи с опитен и добър счетоводител. Той ще ти помогне да намериш най-правилното и най-точното решение за твоят успешен бизнес. Заповядайте при нас, счетоводна къща SLZ. Аз и моят екип работим по тези въпроси доста успешно. Имаме клиенти дългогодишни, които са доволни и се развиват много добре в областта на онлайн търговията с стоки и не само с стоки, и с услуги. Обсъждаме всичко, как се водят стоките, какво се изпраща към НАП, правим индивидуални модели за вас. Свържете се с нас, счетоводна къща SLZ, град Варна.